Има едно предизвикателство към това момче. Бързо много. Трябва да те разсмея. Ако успее, си печели пари. То така, като кажеш, айде. Едно семейство от Чернобил, след аварията синът казва на майката: мамо, растат ми цици и майката боли ме Първо пак, дай втори опит. Знаеш как се нарича човек, който се е на колеблив? А знаеш и какво става като мастурбираш в гореща вана? Деца по панагирски. Това беше добро. Давам ти още един шанс. Ако не успееш, не си печелиш 50 лева, но ще ти дам възможност да теглиш от турбата. Добре. Знаете ли как се нарича човек, който се е на колеблив? Едно семейство след аварията в Чернобил. Синът казва на майката: мамо, растат ми и майката боли ме Знаете ли децата от Чернобил как броят до 20? На пръсти. Толкова е отчаяващо, брат, че бих се разсмял само да ти дам парите. Знаеш как се нарича човек, който се е на Как? Колеблив. Тъй като положението е критично, теглиш една награда. Вътре има възможност да спечелиш от iPhone до парични награди. 150 лева ваучер за калъфите на Mobile Focus в тяхното приложение. Като ако купиш един, получаваш един подарък. Добре. А вие хора пишете вицове в коментарите, за да може да помогнете на това момче другия път, като излезне, да знае някой виц. И ни последвайте за още такива видеа.